И какво става, хора, днеска сте с Clash of Clans BG и днеска ще играем Clash of Clans. Днеска искам да ви покажа как фарбих и колко е полезно това. Ето тук, момент, ето тук, както виждате атак work. Вече атаквам с голуб атаки. Вече вижте, тук по 300 бона, тук 300, тук по-малко по 100 и 200, тук по 200 и 300, по 300 и 200, почти по 300 и 200, 300, тук вече истинско голуб. Но искам да ви кажа, че ако имате много купи, да речем 1600 купи, ако имате 1600 купи, ако имате, и сте минали месеца за 1000 жима, която е, сега ще ви я покажа. Момент. Ето я, Master Level 2600, 1000 джема. Ето сега ще ви я разясня. Ето, Master, Champion и Титан. Аз съм ето тук, между тези двете е тук. Моите приятели, които играят в Facebook са ето тук. Тук се виждате. Ето този. С него той почна преди мен да играе Clash of Clans и се заложихме дали ще го мина. Както виждате, ръж. Ето вижте, не е много ръж. Добре, но аз съм по-силен от него. И Жертавър четвърти, добре. Моите са 5 и 6. И явно аз победих. Искам само да ви питам, дали, по-скоро искам да ви питам, кое е по-добре. Да фармям купи и после да качвам пак, или да правя горе и да качвам само. Според мен и от двете по-малко трябва да правя. Мисля, ще пускам. Опа. Я им някой иска ли донит? Добре, ще му дадем вехога. И хора, между другото, пишете в коментарите също какви други игри искате да играем. Защото момент. Добре. Ето тук. Момент само. Колко? 5 и 3 8 и 3 11 и 5 16. Имам готови. 1 17. Аз се атакувам с 18. Ето, аз знаех, че има нещо не е наред. Ма си знаех. И другото, това е втори епизод от моя канал. Знам, не съм много добре като за начало, ще се повторя максимално. Днеска си пуснах да се опът тази пошенка, защото аз пошенките още не съм добре. И както виждате, вече побирам 205 места. Не съм макснал. И да махна така 9. Както виждате, Wizard Tower ми е на лево 6. Този се на 6
Този ми е пети, само този не ми харесва, че е на четвърти. Ето. Ето. Както и да е. Също е това да го опвам. Я виж, колект. Да. Аз в момента събирам голд за оградите, но не само. Оградите може малко по-нататък да ги направим, защото те не са ми от най-важните. В момента са ми важните оръжията най-вече. И тия. За дарка. Ще ги опвам. И мортрите също. Това мисля да е хора. Като за начало. Какво да ви кажа друго? Това е България. Правилата са For Bulgarian Kingdom 681 year. Ханкрум. Задължителен донит 500-700 на сезон. Това ако си е нормално. Хора, които не донитат, ще бъдат подминавани от останалите и няма да получават нищо, за да има равенство. Това е чефт. Макси деници се искат само за война. За фармене все. Всеки означава всякакви. Това иска да кажа. Не, този са му готови хоговете. А на... Не, на кой? Аз съм отскоро тук и да това... Чакай. Да го видим този. Гогичеве. Ох, какъв смях. Поне виждате само на пети. Хайде, първи. Втори, браво. Втори. Първи. Осми, седми. Четвърти. Браво, момчето, ама. Не знам за какво пръш. Браво, прави си първи ексбо. Браво. Ти колко би ударила? Един. Няма как да има два. Два билдъра ли бе? Това не е възможно. Как два билдъра така девятка? Един. Следим. Два. Следим. Ето третия. Има ли четвърти? Четвърти, но все пак браво, че все пак поне има три. Иначе кик. Ще иска арчери. И що? Да не би да фарми. Той е един от добрите в клана. Добър? Доста. Той би върви там. Я. Изцелето му го профила. Той 5 билдъра ли му колко имаше? Нека видим. 1, 2, 3, 4, 5. Браво, чао. Сега си е път.
Archer Tower. Друго. Wizard Tower. Другите 3 билдера къде са? Wizard Tower. Друго не виждам. Archer Tower и Wizard Tower. Друго какво да се... YouTube лабораторията, ама това е дебно. Добре, нищо не му се друго. Сериозно? А пък има доста елексир, погледнете. Има около 2 милиона елексир да езико. Но да. Гледай половина. Голда му как е с голда. Добре. Има си голд момчето. Доста. Мортери. 7, 6, 6, 6. Добре. Аз има 1800 някакво джима, ама много тъпо направих. Трябва да събера още да направя 5 видео, но супер тъпо направих. Че ги изхъбих само и само да имам Беби Дракон. Като не го ползвам. Какво ползвам? Не питайте. Не питайте. Поне да го бях изхъбил. Тия джеми малко чак ги хъбя. Поне да ги изхъбя за огради или веднага да си япне това. Защото това не иска 1800, не вижте колко. 679 джема. Вече. Притакам. Аз бях взимал от ето тези пакети. Този. Значи, ето този. За 18. И ето този. Те двата. Бях взел. Взел, и... Това мисля да е хора. Абонирайте се за мене и чао!